А там като иди в кафенцето, дете ще ходите. Снимай. Ай, става тази обрита много събудка. Не ще ще колко опис слуша. Иски е по-странно да пишеш телефона ти, защото аз го бях записал в един кафен, някога е сказал. И ако ти кажа, че за мен... Чакай да му снимам гардеробчето. Чакаме! То няма батерии тука.